Държа да ви кажа, че темата с маслата далеч не е изчерпана. Тепърва предстои да правя доста видеа, свързани с етеричните масла, техните ползи, както до момента правех. Просто разширявам спектъра и тематиката на канала и всъщност именно заради това правя това видео, за да разкажа за промените, които предстоят. Наистина съм ви много благодарна, че сте част от канала. Аз съм Вики и това видео ще бъде малко по-различно от тези до момента. Както виждате, от доста месеци не съм активна в каналът, което смятам да се промени считано от това видео. Последните видеа бяха посветени на темата за етеричните масла, различните видове масла, ползите от тях и това как аз ги използвам в моето ежедневие. Истината обаче е, че само с етерични масла трудно бихме могли да постигнем така мечтания здравословен начин на живот. Те са неизменим спътник, много верен помощник в най-различни ежедневни ситуации и аз и до ден днешен продължавам да ги използвам буквално ежедневно, дали в дифузер, дали чрез мазане върху себе си, върху партньора ми, върху децата, върху близки и така нататък. Но, както казах, те не са сами по себе си достатъчни, за да живеем здравословно и балансирано. И именно това смятам да се случва от тук насетне в каналът, да обръщам внимание на целият спектър на здравословния начин на живот, като включим спорт, като включим хранене, като включим сън и почивка, всички компоненти на балансирания начин на живот, така че да мога да съм ви в помощ с много различна полезна информация и в същото време да споделям с вас как аз живея, как аз се храня, как аз спортувам, с какво аз се занимавам и нещата, които на мен ми помагат в моето ежедневие, да се чувствам здрава, да изглеждам добре и да съм в тонус и в форма. Ще ви разкажа съвсем накратко за историята на канала. Както виждате, най-вероятно каналът е преименуван от Sunrising Life на Тренирай с Вики и това се дължи на факта, че каналът ще се развива вече в малко по-различна посока, отколкото тази, която имахме идея да бъде в самото начало. В началото нашата идея беше да направим канала като travel vlog, да снимаме по време на нашите пътешествия и да ви показваме красивите места, които посещаваме с двете ни деца. С течение на времето обаче и различните пътувания, които направихме, осъзнахме, че да снимаме докато пътуваме доста ни ограбва от самото преживяване. И в един момент основният фокус беше в това да заснемем даден момент, даден кадър, да разкажем нещо, а не толкова върху това да се насладим на времето си заедно, на почивката си, на новото място и на екскурзията. И поради тази причина свалихме направените до момента пътешественически видеа и решихме, че това не е за нас, тъй като искаме наистина да се наслаждаваме на пътешествията си, а не те да бъдат наша работа и да не можем да преживеем мястото, защото сме погълнати от това да го снимаме, да го разкажем и така нататък. Така след това започна да споделям за различните видове етерични масла, моят опит с тях, както ви споделих вече, ще има много различни теми, свързани с здравословния начин на живот, с спорта, с тренировките, движението, съня и каквото човек може да се сети свързано с това да живеем един по-балансиран начин на живот, в който да се радваме на здраво тяло, здрав дух и да се наслаждаваме на живота, който имаме. Към момента се занимавам много активно с спорт и тренировки, като всичко тръгна преди повече от 6 години, когато започнаха и моите първи проблеми с кръста. Още тогава се породи така интерес към физиологията и анатомията на човешкото тяло, тъй като се опитвах да разбера защо имам такава непоносима болка в кръста. За щастие тогава отшумя много бързо и някак във времето темата остана на заден план, но след като дъщеря ми се роди, проблема доста се задълбочи и бях дълго време на легло с силни болки в кръста, което нещо се повтори и докато бях бременна с второто ми дете. И всъщност това затвърди категорично, че трябва да навляза доста повече в темата за човешкото тяло и физиология, за да мога сама да си обясна защо това ми се случва и да мога сама да намеря начина по който да се справя с този проблем и това неразположение. Тъй като, както съм разказвала и в други видеа, когато бях бременна с синът ми и се получи тази силна болка в кръста, която беше ежедневна,
обиколих много специалисти и всеки от тях дигаше рамене и казваше, че при бременна жена нищо не може да се направи, не може да ми направят скенер, не могат да ми направят изследвания, просто да се моля да си лежа повече, да си почивам и да се моля да отшуми от само себе си. И така се зароди моят силен интерес и вече много целенасочено тръгнах да търся информация и да натрупвам знания по темата за човешкото тяло. Започнах в началото с ресторативно движение, разтягания и лесни упражнения от ресторативното движение, които много ми помогнаха да облегча състоянието, в което бях. След това продължих с комбинирани тренировки и станах инструктор по такива комбинирани тренировки, съчетаващи биомеханика на човешкото тяло и упражнения с насоченост към биомеханиката и упражнения на спининг колело, което е и кардиоелемента в тренировките, които аз водя. Впоследствие завърших няколко курса, точно тясно специализирани в биомеханиката на човешкото тяло, обясненията за правилните движения, правилната стойка, защо трябва да е така, активирането на мускулните групи в човешкото тяло, кой мускул, когато не работи, рефлектира върху друг мускул и кой е този друг мускул и като цяло едно по-комплексно обяснение на функционирането на човешкото тяло. А към момента съм в процеси по сертифициране като йога инструктор, но за това ще ви разкажа малко по-нататък в някое следващо видео. В това видео ще ви разкажа само за тренировките, които водя и за залата. Преди около 9 месеца създадох собствена зала в София, в която водя ежедневно тренировки. Тоест, разбирайте, всеки ден имам минимум по една тренировка в буквално минимум. Обикновено са по 2 или 3 тренировки. Така че спортът наистина заляга много-много активно в моят начин на живот и в моето ежедневие. Смело мога да кажа, че се е превърнало в навик, точно както миенето на зъбите. И без тренировка, без движение, самата аз не се чувствам пълноценна, не се чувствам щастлива и наистина го търся, имам нужда от дозата си движение в деня. От тук нататък съдържанието на каналът ще бъде свързано с здравословния начин на живот и спорт, които са неизменна част от моето ежедневие буквално. И наистина нямам търпение да ви споделя знанията и опита, които натрупах в последните години, защото съм видяла ефекта, изпитала съм го върху себе си и безусловно вярвам в нещата и информацията, която ще ви предоставям. Тъй като откакто отворих залата, имаше наистина много-много голям интерес към тренировките, които водя и тя буквално за първите 2 месеца се напълни до степен, в която аз не мога просто физически да поема повече хора, с които да тренирам, защото залата е бутикова. Това беше моята основна идея, да работя с малко хора, за да мога да обърна наистина качествено внимание на всеки един. И от препълването на залата ми дойде идеята за създаване на сайт, който е едноименен с името на канала trenirazviki.com. Това е причината да променя името на канала по този начин, за да са идентични, да не се бъркат, да се знае, че двете става въпрос за едно и също нещо и за един и същи човек. И създадох сайта, за да мога да дам възможност на по-голяма част от жените, които искат да тренират с мен, но аз нямам възможност да взема, да тренират с мен чрез няколко онлайн програми, с които стартирахме всъщност сайта. Онлайн програмите са базирани и всъщност практиките, техниките и тренировките, които са в тях, са базирани изцяло на 100% от личният ми опит. Опитвала съм различни неща, сблъсквала съм се с различни проблеми и съм намирала решението във времето, но по трудния начин, на базата на проба-грешка, буквално в многогодишно лутане в множеството информация, която има абсолютно навсякъде. И съм синтезирала най-работещите техники, най-работещите движения, най-работещите практики, най-работещите упражнения, така че да бъде максимално ефективно с минимални усилия.
Можете да разгледате различните програми, които има в сайта, като от тук насетне моята идея е сайтът да се напълни с голямо количество онлайн тренировки, за да може наистина всеки, да има за всеки по нещо, да има за всеки, който би искал да тренира с мен, да има правилната програма, тренировъчна, правилния план и правилните съвети, така че всеки да намери за себе си нещо, което да му е полезно и да му кликва най-много в момента, в който той се намира в живота си. И отново бих искала да ви кажа едно огромно благодаря, че сте част от този канал и че обещавам, че от тук насетне ще ви давам наистина много качествена и стойностна информация, която със сигурност ще ви помогне да повишите качеството на вашия живот.